Над 200 предприятия в област Велико Търново са инспектирани от началото на годината, като констатираните нарушения са свързани основно с осигуряването на безопасност. Както ви казах, едно лице без сключен трудов договор за мен значи това, че се дисциплинират. А за хората основен проблем са не договорите, а заплащането. Ами според мен са коректни. А има ли какво още да се желая от тях? Ами по принцип има, трябва да дадат по-високи заплати. Коректни до някъде пак. Заплащането не отговаря вече на това, което трябва да бъде. И действително повечето сигнали в инспекцията по труда са свързани именно с забавени заплащания или неизплатени заплати. В това число влиза и при положен нощен труд, извънреден труд, работа през официални празници, нарушения по работното време, почивките и отпуските на наетите лица, работа без писмен трудов договор и други. От 30 сигнала на работници през последните месеци, почти половината са свързани с неизплатени заплати.